на поглед. Виж каква е картинка. Толкова красота. Много красиво. Наистина. И всичкото това нещо се прави с един обикновен уред като този. Какво е това? Това е машина за сувид готвене. Това е гала, си представи, ето ще я покажа даже, ще изкарам. Представи си, едно време баба ти имала бразовар. Да. Това е същото нещо, обаче апгрейднато и държи една и съща температура за дълго време. Това е единствената му роля. И това, ако си включи котло, примерно на 4, няма ли една и съща температура да държи не дълго време? Защото ти ще включи на 4, но тя водата пак мога да заври и после да спре да ври. Докато, това примерно, не позволява да завира много висока температура, това, но без завира. Примерно в момента аз съм го настроил на 58 градуса. И ще си седи само на 58 градуса, водата ще се циркулира и ще държи постоянна температура. По този начин всичко, което сложим вътре, ще се сготви до тази. А това мърдане на водата, аз мислех, че врия, тя просто се движи. Да, тя се движи, циркулира просто. Има едно моторче, което го захваща. И как се сготви на такава температура, 50 градуса? Всеки един протеин и всеки един продукт има определена температура, която трябва да достигне, за да бъде сготвен. Тя не винаги трябва да е 180 градуса, да, или 200. Да. Просто когато готвим във фурна или на тиган, повечето пъти готвиме на 180, на 200 градуса или на силен тиган, но вътре месото се готви примерно до 70 градуса, което е окей. То всъщност много високата температура унищожава и голяма част от полезните вещества в храната. Унищожава доста полезни вещества, докато този метод запазва тези вещества и винаги е контролиран процес. А как разбираш дали се е сготвило? Ами по принцип гала най-лесното за хора, които примерно нямат много опит в това, има едни таблици, които влизате вътре, виждате примерно пилешко филе, готви се примерно 68 градуса за час и половина и ще бъде готово. И след това примерно може да си го запечатаме на барбекю, на тиган, на плоча и ще бъде уникално вкусно. Но сега котлона отдолу не е включен, само уреда. Да, ето. То си работи. Просто използвам котлона, защото все пак това е топло и трябва да пазим работния плод. Така, и днес ще направим три рецепти с този уред. Едната ще бъде закуска, която ще бъде като киш без кора, с зеленчуци. Ще си направим крем брюле, което ще сготвим в буркан, защото може да готвим и в буркан. По принцип се готви в вакуум пакети, но ако нямате вакуум машина, примерно, които са доста ефтини вече на пазара, продават ги 50-60 лева, ако нямате вакуум машина, може да използвате пликчета, които имат сип. По този начин ще ви покажа все как става, пак да се сготви. Но може да готвите и в буркан, който го затваряте, пускате и отново става. Така. Започваме сега с свинското. Ще направим едно свинско с гочуджанг, леко азиатски стил, тъй като преди малко говорихме също за това. Да. Имам свински котлети. В зависимост от дебелината на месото, зависи времето, за което ще се готви месото в съда. Това не е много дебело, сякаш. Така, в момента... Това е моето, е около 2 см дебело. Виждам, че няма мазнина, чудесно е това. Не ми трябва много. Леко запечатваме месото и ще си направим сос, който ще сложим също в пликчето. По този начин хем ще го мариноваме, хем ще го вкусиме и хем ще стане много вкусно. А задължително ли се запечатва преди това месото? Не е задължително. Може да се сложи и сурово. Да. Слагаме паста гочуджанг, сок от лайм. Какво има в гочуджанг, знаеш? Това е една паста от ферментирали люти чушки азиатска. Добре. Добавяме рибен сос. Рибен. Малко царевично нишесте. И захар. Ще бъде сладко-кисело-пикантен сос. Разбъркваме го. И тъй като сега няма да чакам да се запечата, мога да направим и сурово. Добре. Защото може и след това. Иначе запечатваме от двете страни месото. Така, сега... Така, взимаме си месото, поставяме го в плик. И... Слагаме си малко от маринатата. И момента сега е, когато го поставяте в водата, която нямате вакуум машина, потапете леко и самата вода избутва въздуха от плика. А, топлата вода, да. Студена, топла няма значение. Когато вече го изкарате, го затваряте и то остава потопен. Ето, мога да видите, че е почти като вакуумиран. Да. Това е идеята, за да може водата да не докосва месото. По този начин сега го оставяме да се готви, в нашия случай, на 60 градуса за 30 минути, защото е прекалено тънко парчето. Да. И след това се получава, имаме едно сготвено някъде. И забелязваш, водата не е толкова топла да ме опари и си бъркам вътре без проблем. Имам вече едно сготвено. Ще си го отворя вече. Слагаме го на тигана. Да. За да може леко да се глазира месото. Да.
и го поднасяме с една вкусна салата от просто ризови нудли, малко задушен спанак, краставици, малко сосам и лимонов сок. Така. Естествено, че нямаме сосам олио, нали? Не, не съм сложил тук и се получава ето този ефект. Интересен, вкусен обяд или вечера. Продължаваме с следващата стъпка, която ще си направим крем-бруле. Много е лесно. Имаме сметана. Ма пак ли в тая машина? Да. С сувик. Жълтъци. Това са двете основни съставки. Гала. Да. И захар. И ванилия. Така. Разбъркваме просто всичко. Не трябва да вкараме много въздух тук. Тук при брюлето аз никога не съм правила. Това ли е тънкостта, че не трябваш да завири или какво беше? Не трябва да завири. Тук точно е хубав момент на тази машина, защото никога няма да вдигне температура, за да се пресече, да стане като бъркани сладки яйца. Наливаме си в бруканчета. И след това, за да махнем тези балончета, които са отгоре, с една горелка просто, леко минавате отгоре и мехурчетата изчезват. Затваряме бруканчетата, обаче не ги затваряте. Мехурчета не е фатално. Да. Затваряме бруканчетата, но не много силно, защото може да гърмат. Не е сигурно, но по принцип е хубаво просто да са затворени, но леко. Как не гръмват? Тук ви кажеш, голяма част от тях гръмват, да. Може да си правим и сладко тук. Да. И ги потапяме просто вътре. В нашия случай ги готвяме на 80 градуса за 1 час. След това ги охлаждаме в хладилника. И я да видя. И се получава един хубав стегнат крем, който след това с малко захар отгоре. И горелката и ще брюлираме. И става много вкусно крем-бруле, което не е пресечено. Сега студеното бурканче ще го спукаш с тая. Ти обичаш да спукваш с това. Аз обичам да пукам стъклени тенджерки тук. Ето. Yes. Така е, разбира се. Но пък за това си имам друго. Слушай, да. Да. Друго видяхте. Беше го, да. Ефект да има. Го. Така. Да, изчакайте преди да ползвате горелката след хладилника. Добре, другото какво е? Аз обичам да пукам. Така, и третото е закуска, която се прави с яйца. Ето. Като един киш гала. Ще отида там да ги погледна, докато ти си правиш закуска. Отиди, даже може и да ги пробваш. Да. Така, закуска с яйца. Киш ли каза? Представи си нещо като киш, обаче без тестото. Имаме си яйцата. Добре, това ни показа. Тук е различна аранжировка. Това ни показа. Не, това е сладкото, което, това е соленото, което правим в момента. Закуската. А-а-а. Да, тя пак се готви в бурканче. Да, бе, вярно, че са доматчета, аз реших, че са ягоди. А това какво е? Това е същото, обаче съм го сготвил в плик, който съм го навил на руло и може да си го изкараш, за да е интересна презентация. Дай да видим как така. Сега да не... Към 6 яйца добавяме рикота и сметана. Отново разбъркваме да се смесат всичките съставки. Наливаме отново в бурканчета. Готвиме точно за 25 минути на 85 градуса. В този начин се получава една много хубава текстура. Аз затова имам едно изкарано. Сега ще ти покажа даже как изглежда. И малко сол слагаме, разбира се. Отново наливаме в бурканчетата, затваряме и по същия начин готвиме. И ето тук имам едно, което съм изкарал. Искам да ти покажа просто да видиш самата текстура. Не знам на коя камера може. Коя вижда? Ето. Ето виждат. Да видиш колко е нежно. Е, то като кремче. То е точно това идеята. Не е пресечено и е много вкусно. Така и изглежда на си, наистина. И е страхотна идея за закуска, защото може да се консумира студено, може да си го направите предния ден. А хубавото на совито е, че тъй като е вакуумирано, може да го запази до една седмица в хладилника. Без проблем. Страхотно. Благодаря ти.